Сигурен ли си? Да. Проверих. Have you the heart? How terribly and so wisdom prevails. Чекай, цъкнах, че ще му го донесем, стой. How terribly Ми нищо не an става. arrogant child. Ела да видим защо те наричат. There is an intruder in our midst. Ще забутим една инжекция. Брат, по 1000 деми ти вкарвам на тия. Го измало е сърцета, момче. От е на лата. Той как си това? Да. Тъмън да го цели с флайера. Дъж го е бъкси. Прави го за полата. Абе. Тия са на един шот с кросбол, брат, аз не се памтя. То не го вим къде. Ще ми доджвай. Маш от мене, бе. Аре бе, много ли си скоро това? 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 Нещо не ми се видиш много скоро, само да ти кажем. Не дай кучето за стена, бе, и това ги тук края. Къде? Абе, аз фършиха муниците ли, бе? Брат, то си отива, потепа го. Тук е хубаво с изрукия, бе. Видим. Копа е толкова с живи. Иде ти такова. Иди. Абе, от е пълно с такива. Не, аз съм с много слаб пистолет за това. Но това не ги ваншотвам, че. Лошо прави, бе, момче. Не, нали? Ама умира, свърши ми патронията. Да. Аре бе, много ли си скоро, бе, нали си оттайни, бе? Абе, Не, бача, това ли е? Сигурно ти не мога да седи. Тук пагна, момче. Точно да. Много попиляхме, бе, мате, бе. The Undying King's Heart. Къде, бе? Че ми даде такова за Powerful Weapon. Дойде е направо да го крафтва. И някакъв ключ даде. Лабиринт, Ето ключ къде е така. Ето ключ така ще трябваше да го даде. Обаче сега умре и ни го даде. Кораб ли е? Кой кораб е, матко? Това е пейни да, солина начин. Ние сме лига плеяри, бе, матец. Брат, къде си? Идем. А ти тук ли си изобщо, бе? Чекай, мама, ти къде си? Чекай, бе, ти къде иде, бе, брат? Не знам на вратата, а ти къде иде? Абе, тела на портало, бе, има след... Пък като излезем от портала има веднага такова. Ами тук при вратата, нали има такова. Да. Дойме до базата и после директно с камък отиваме на лабиринто. О, да. Иначе момче кросбол много пере. Бате, това не. Абе, не. Право. Ще го препътихме, бе. Кой път не нам? Ей, че аз не е лошо да супер запис. Че за 4 минути.